Здравейте! Добре дошли отново в канала и в това видео. Искрено се надявам, че сте добре. Реших да направим едно видео, в което да видим има ли потенциал тази връзка да се превърне в нещо сериозно в бъдеще и нещо, което ще е дълготрайно, защото явно доста хора имат такава неяснота и такова питане, така че днес ще видим точно това. Хайде да видим както обикновено с няколко карти, кой е човека, за когото ще търсим тези отговори. Кой е той? Кой е той? В каква енергия се намира? Това е човек, който доста бавно се движи във времето. Имайте това предвид. Човек, който иска да наистина да създаде нещо устойчиво, нещо стабилно, но бих казала, че не бърза по никакъв начин. Този човек първо иска, т.е. при него всичко се случва изключително постепенно, много бавно, така че тук зависи, разбира се, и вие с какъв темперамент сте, защото това е човек, който доста дълго във времето може да се бави относно едни отношения. Да вземе решения, примерно. Първо ще мисли, ще наблюдава, след това ще прави някакви малки крачки, след това отново ще наблюдава, ще си анализира, ще си поставя на една везна плюсовете и минусите. Определено сериозен човек тогава, когато реши, че нещо наистина си заслужава, той е готов да даде мило и драго за това, но просто трябва да мине, бих казала, доста време, за да се убеди. 100% да е сигурен наистина на къде отиват нещата и дали това ще бъде в негов плюс или в негов минус. Това, което също трябва да знаете за този човек, че той постоянно търси някакво вътрешно спокойствие. Това не е личност, която ще иска някакви отношения или ще седи в отношения, които по някакъв начин го ограничават или нарушават неговото спокойствие. Това трябва да го знаете. Това е човек, който обича стабилността, обича сигурността и дисциплината, такъв съответно и ще бъде в едни отношения. Тоест, дори за тези, които сега сте започнали отношения, ако не познавате този човек или още не сте видели тези качества, това са неща, които или черти от характера, може да има и минуси, които все още да не сте видели или да не е показал. Някой от чертите на характера си може и въобще да не ги е развил все още, но като цяло. Това е човек, който обаче обича да контролира материалното в живота си, държи изключително много на това, обича да помага, да е от полза на другите, но това много малко пъти е просто от сърце. Винаги е от типа хора, които познава всеки за всичко и знае точно, ако той направи някаква услуга, съответно след време как това би могло да му се върне по някакъв начин. Така че определено знае с кого да се запознава. Обича, когато е търсен, обича, когато хората му се възхищават и се радват за това, което той е направил, за това, което той е постигнал. Пак казвам, че когато този човек реши да влезе в отношения, да, те ще бъдат стабилни отношения, тип изграждане на дълготрайна връзка, на семейство, но бих казала, че от типа хора, които наистина е много материален, много контролиращ, така дето се казва, дето има една приказка, че и на ескимос може да продаде сладолед. Общо взето такъв тип човек и в момента си е доста съсредоточен също върху това да се подсигури чисто материално в дългосрочен план. Винаги иска да има една такава икономическа стабилност, изобилие около него, защото по някакъв начин може и да е човек, който в годините назад е нямал чак такава сигурност и това му се е превърнало в някакъв маниер на живеене или просто си е такъв по характер. Човек, който иска да създаде отношения, които пак казвам, иска да има семейство, иска да има деца, иска да се чувства добре. Някой, който е пълен също така с идеи, но това е човек, който не е чак с такава енергия сбъдва идеите, той просто по-скоро е някой, който измисля тези неща, но друг, ако може да ги случи тези идеи. Понякога е склонен да драматизира и това е човек, който когато по някакъв начин го засегнете, той е склонен да минава така в ролята на жертвата и да седи доста дълго в това положение. С този човек, между другото, в момента може да нямате или да нямате комуникация, или общуването между вас да е малко ограничено на този етап.
по някакъв начин. Тоест, или да не говорите за нещата, които реално вас ви интересуват спрямо него, и някакси така отгоре, или просто въобще в момента не си общувате. Хайде да видим какви са в момента отношенията ви. Този човек в момента не се чувства добре в интерес на истината. Възможно е да е много хладен спрямо вас. Тоест първоначално да е бил доста как да кажа, да е искал да направи много повече неща, да е бил много по-активен, примерно да ви търси, да иска да прекара време с вас, да иска да говори, да иска да общува и в някакъв момент е започнал да се отдалечава. Като че ли това е станало спонтанно се е затворил. Честно казвам, както спонтанно се е затворил, така и спонтанно ще се завърне към вас според това, което излиза. Тук му излиза някакъв път, излиза, че от време на време, в последно време, има периоди, в които не се чувства чисто здравословно или физически много добре. Тоест това може да е натрупана преумора, може да са някакви изследвания или нещо, което с повече контрол ще успее, а той е доста способен на такъв контрол, но ще успее да излезе от това състояние. Тъй като това е човек, който мисли за здравето си, грижи се доста добре за здравето си и когато не се чувства добре, честно казвам, това го изважда извън равновесие и това се отразява страшно много на неговото и на начина му на живот, но и на неговото въобще поведение, настроение. Така че това е човек, който със сигурност в момента, в който отново се почувства така добре, с същата енергия, ще се завърне към вас, общо взето, чакайки едва ли не да го посрещнете с аплодисменти. Добре, само че в момента, да, това, което излиза е, че ако е бил активен, т.е. в момента е изключително пасивен спрямо вас и съответно доста хладен, доста рационален. Възможно е ако до вчера така е бил по-откровен и си е казал нещата по-право, направо даже бих казала, в момента е много вероятно дори и това да отказва да прави, да не е чак толкова искрен, колкото може би сте свикнали за тези, с които се познавате по-отдавна. Отношенията ви в момента са малко импулсивни, малко непоследователни, отношения, в които в момента има някакви ограничения и по-скоро имате усещането, че не може да ги контролирате и ви тежат тези отношения. Има нещо, което не е ясно тук, нещо, което дори може да имате усещане за край, дори все едно сте поставили някаква точка или се чудите дали да не поставите точка, ако нещо не се промени. И двамата обаче хем искате нещо да промените, хем като че ли в момента изчаквате по-скоро. Изчаквате да минат тези трудности, изчаквате да се изчисти се едно пътя ви от странични неща, които ви пречат и след това ще обмислите реално какво искате да направите един към друг като крачки или какви очаквания имате един от друг. Тоест тук ще отнеме това малко време. Ще трябва малко търпение. Добре, хайде да видим. Какво чувства този човек към вас? Какво изпитва? Като чувства, като емоции? Това е човек, който не показва, т.е. не говори за чувствата си. Това е някой, който със сигурност ще гледа да сте нахранени, да ви е топло, ще гледа да ви е уютно, ще гледа да ви създаде някакъв комфорт, но за него това ще е много по-лесно, отколкото да седне и да ви се обяснява в любов. Това може да го направи така по-в началото на вашата връзка, но с времето бих казала, че това ще е някой, който по-скоро ще показва любовта си с действия. Тук обаче започва да се препокрива енергията от преди малко и всъщност този човек дори да търси стабилност, да гледа напред в бъдещето, т.е. то да е свързано това бъдеще с вас, дори страшно много да го привличате, в момента изпитва някаква несигурност, изпитва дори някакъв момент на самота, на обърканост. Това, че за тези от вас, които в момента не си общувате, да знаете, че това кара по-скоро този човек в момента да се затваря още повече или да се дистанцира още повече. Някак си започва като че ли
айде не точно далече от очите, далече от сърцето, но мисълта ми е, че като че ли е склонен да свиква с вашето отсъствие, да речем. И ако в началото му е доста гадно заради това и се чувства така доста самотен, нещастен, то в някакъв момент започва да приема това състояние. Така че при него не е много добра идеята да бъде дълго време, да бъдете без комуникация, защото някак си свиква и като да се научава да чака и да става още по-пасивен. Сега, неприятното в този случай, че в момента той не се чувства достатъчно така някакси убеден, сигурен даже бих казала и физически наистина пак му излиза някаква такава умора, претоварване, което му се отразява страшно много и психически, заради което този човек спазва някаква дистанция към вас. Да видим. Може би в началото имало доста голяма динамика в тези отношения, след което така лека по лека бих казала, че в момента, в който вие сте се отпуснали и вие сте започнали да ставате по-активни към него, това е било момента, в който пък той се е отдръпнал. Това е човек, който понякога явно обича да си играе на котка и мишка. Тоест, докато той е активен, бих казала, че всичко е вървяло наред, докато той е бил активен спрямо вас. В момента обаче, ако вие го търсите, вие изисквате от него, вие очаквате от него, някакси той като че ли доста се е покрил и изобщо не прави това, което е правил в началото. С този човек трябва да знаете, че ако решите, че искате да бъдете с него и че ще търсите варианти за сериозни отношения с него, трябва да проявите доста търпение и нещата далеч няма да ви се случват от днес за утре. Тоест тук ще трябва да мине доста време. Бих казала, че дори да имате доста неща, в които да си пасвате, като характер и двамата сте изключително силни, много огнени като темперамент и когато става въпрос вече за показване на характер и за това кой ще се наложи, и бих казала, че тук ще имате проблеми. Тоест, кой наистина ще надделее се едно, в някакъв момент това ще се превърне в някаква борба, просто от играчка да не стане плачка, защото ще се превърне в борба за надмощие и на его. Което няма да е много, ако това отмине бързо, окей, но ако прекалено много застоите в тази ситуация, по-скоро бих казала, че няма да е добре и за двамата и в един момент ще се отчаяте и тези отношения лека по лека ще започнат да изтиват. Така че, да, определено си излиза, че този човек по принцип има някакви намерения да действа към вас, но няма да е в близката седмица или 10 дни със сигурност от това, което излиза. Добре, да погледнем какви намерения има тогава по-подробно. Какви са неговите намерения към вас? Той, между другото, така смята, че е редно да потърси някаква комуникация, особено за тези, които не общувате, да потърси някаква комуникация, за да дадете някаква яснота на отношенията, защото в интерес на истината и той се тормози от цялата тази ситуация. Смята, че може да ви е ядосал с това, че се е отдръпнал, с това, че се е дистанцирал или за някой от вас с това, че вие може да сте направили към него някакъв мил жест или да сте казали мила дума, на която той не е отвърнал в последно време, говоря. И смята, че това ви е накарало и вас в момента да сте му малко гневни. Така че определено ще потърси вариант да изясните тази ситуация. Не му се иска на този човек да приключите до тук. Смята, че има какво да се случи между вас, но също така, за напред, но също така смята, че за да се случи нещо, трябва и нещо да се промени. Тоест, той в момента определено вижда нещата като малко сложни, ако вие не се промените или, т.е. вие имам преди двамата. Че трябва да промените нещо или да направите компромис с нещо в общуването си един към друг, в любовта си един към друг, за да може тя наистина да просъществува. В противен случай, така като че ли да усеща, че ще задушите тази любов. Докато се карате се едно за нещо друго или се разправяте за нещо друго, някакси любовта като че ли минава някъде в страни и започвате буквално за някакви глупости на моменти да се разправяте. Хайде да видим тогава какъв е потенциала за сериозни отношения напред във времето.
има ли такъв потенциал и какво би било вашето бъдеще заедно. Бавно и мъчително бих казала, че ще е това. Хайде да си свалим повече карти, които общо взето така доста голяма част от тях започват да се препокриват с това, което излезе преди малко. Така, добре, ще ви го кажа направо, след това ще е по-подробно. Значи, ако трябва конкретно да отговоря на въпроса дали тези отношения имат потенциал за сериозна и дълготрайна връзка между вас двамата да се развият, биха имали при много голяма промяна обаче, по-голяма от това, което излезе преди малко. За момента не. Категорично за момента няма как да влезете в такива взаимоотношения. Това значи, че тук нещо трябва да се промени. Какво е това нещо? Първо, може би двамата сте хора, които обичате, както казах, да се налагате. Ако вие не сте от този тип, той със сигурност обаче е. Това, което трябва този човек да направи, е тотално да сложи край просто на това си поведение, да се опитва винаги да е водещия, винаги да казва кога нещо ще се случва, по какъв начин, да налага собственото си мнение. Тук затова казвам, че ще трябва търпение. Да, обаче, ако вие решите да проявите това търпение, не трябва да забравяте обаче някакси да балансирате нещата, т.е. да не се изгубите прекалено в чакане или в търпение. Защото ако го направите, трябва да знаете, че е много възможно в някакъв момент даже да съжалите. Т.е. може да имате усещането за това, че все едно сте загубили време. Така че трябва много добре да премислите ситуацията и да решите дали наистина това си заслужава, дали това е вашето и какво смятате да правите от тук нататък. Т.е. наистина ли държите на този човек и колко държите и какво той е направил за вас и заслужава ли си и вие да направите същото. По-скоро бих казала, че тук трябва да е 50 на 50. Ако видите, че този човек прави нещо за вас, да, тогава да си позволите, примерно да почакате или да проявите търпение. В момента обаче това просто няма смисъл да го правите. От сега ви го казвам, поради простата причина, че той ще бъде хладен, затворен, т.е. както казах, решили веднъж да създаде стабилна връзка, да. Той ще върви по този път. Тук обаче въпросът е докато реши това да го направи. Първо ще се бави изключително много време, на моменти ще играе жертва, в други моменти бих казала, че ще е много импулсивен, т.е. първото нещо е, че това страшно много ще ви обърква. За момента ситуацията е такава. Да речем, идва, прави нещо, вие си мислите, че светна му най-накрая, промени се, да, ама не. След което отново нещата се връщат по същия начин, в същата стара ситуация, в която почвате да се въртите до безкрай. Така че затова казвам, че тук нещата ще се развият изключително бавно и много бавно ще се стикувате един към друг. Това също трябва да го знаете. И трябва тук да има решения, които да са трайни. Тоест, наистина да можете да се адаптирате към тях. Да изчистите, примерно, ако имате някакви конфликти между вас двамата. Всеки да диша спокойно в компанията на другия, а не като че ли постоянно да се наблюдавате или постоянно да се притеснявате кой какво ще каже, как ще го приеме другия. Не, тук не става въпрос да жертвате себе си и вашите си нужди, ако наистина виждате, че няма смисъл. Или че това е нещо, което просто отива вече в една посока, която не е здравословна за вас. Така че търпение, но което да не изглежда хаотично, да не изглежда ограничено, ами търпение, което всъщност тук да виждате и от отсрещната страна. Търпение, което да говори, хайде така ще го кажа, за изцеление, за да може да вървите в една и съща посока и т.е. да изчистите и двамата това, което ви пречи като грешки, които може би проявявате един към друг, като някакви черти на характера, които може би е добре всеки да промени в себе си в името на тези отношения. Да, но за момента бих казала, че тук по-скоро влагайте по-малко. По-малко нерви и не чак толкова голямо търпение или не да правите някаква абсолютна саможертва и да сте жертва на гнезд в случая, защото няма да я докарате до никъде. Първо той трябва да започне с това наистина да приключи с страховете си, с съмненията си, с това дори на моменти да ви пробва, може да е човек, който обича да изпитва другите хора в някакви ситуации, но това е човек, както казах, който иска да има контрол не само над финансите си, но и над връзката си.
си. С това той трябва да приключи, за да можете вие да се чувствате добре с него. Това ще му е много трудно. И в интерес на истината той ще има така ситуации, в които с други хора, мисълта ми е не в любовно отношение, но може да са в работа, в приятелската му среда, а в социалния кръг, той ще има този човек и други проблеми, точно заради това, че обича толкова много да се налага. Имайте предвид, както казах, че има едно такова проявление, което в негативен план някои черти могат да... Това може да е човек, който колкото повече пари има, толкова повече да се опитва да властва на другите. Тоест, това при него излиза така като нещо, което е заложено. Доста често може да си прави планове, за които вие не знаете. Докато този човек не ви допусне твърдо в живота си, ще е склонен така да се... бих казала да си прави сметка без кръчмари, няма да ви включва в тази сметка. Така че тук категорично по тези карти аз не бих ви съветвала безрезервно да се отдадете на тези отношения, без да видите желание от другата страна. Тоест, картите да го ви казват да. Ако видите промяна в него към по-добро, направете и вие този жест, примерно, да му дадете шанс и тогава, да, ако двамата вървите и правите тази промяна синхронно, хайде така да кажем, да, тогава тези взаимоотношения биха могли да прераснат в нещо, което наистина да е стойностно и доста по-дълбоко. Но ако той не се промени, тези отношения ще се превърнат в бреме за вас. В прав текст ви го казвам. Тоест, тук дори ще има ситуации, в които просто ще съжалявате за времето, което сте отделили на тази личност, да чакате и да сте търпеливи. Така че не губете в никакъв случай себе си по пътя към неговото или нейното сърце. Просто първо вижте, дайте малко време, не избързвайте, не започвайте с идеята това е човека на живота ми, край, хвърлям се, защото е много вероятно да се окаже, че не това е човека на живота ви, предвид неговия характер и бавното променяне на негативните черти от неговия характер. Тук не става въпрос просто да вземете някой, в случая него или нея, и просто да си го променяте и така и да му дуднете на главата. Не, тук говорим за лошите черти, които на човек биха му пречили от тук нататък във всяка една връзка, във всяко отношение, което има с някой по-дълбоко. Така че бих казала, че със сигурност, ако той реши да се промени, единственото, което може да направи, е да спечели едни много хубави отношения и във ваше лице. И двамата наистина да гледате напред, много средоточено напред, без да има нещо, което да може да ви събори. Бих казала, че бихте могли да изградите така едни отношения, които хем да са стабилни и здрави, хем пък и да са доста интересни. Тоест, това е личност, с която няма да ви е скучно. Това ще е човек, с когото винаги ще имате какво да правите. Въпросът е обаче да се стигне до този момент. В близко бъдеще това няма да се случи и съветът тук е, преди да почнете да градите това бъдеще в главата си, първо реално му дайте малко време, за да се докаже пред вас. Ако това се случи и той направи тези крачки и тази промяна, със сигурност тогава бихте могли да изградите една връзка, която да е доста стабилна. Не доста а тепърва да е стабилна. Я да погледнем. Ще се промени ли скоро и ще пусне ли този контрол скоро? Чекай, забележете от най-долу какво остава. Разбира се. Картата на императора. Тук ще има ситуации, които, вижте, доброволно няма да се промени. Тук ще има ситуации, в които по-скоро съдбата ще го постави и ще го накара да се промени, ще го накара да види къде бърка. Бих казала, че така няма да му е много, много комфортно, но ще се промени, защото, пак казвам, нещо ще го предизвика. Това ще е причината, поради която той ще започне така да се оглежда в себе си и да се опитва да намери грешките в себе си. Няма да му е лесно, доста ще му е трудно да си признае грешките. Дори някакси да ги осъзнава, ще му трябва доста време и за това
да успее първо да каже на себе си: да, аз бърках, не бях идеален. Той човек като да иска винаги да го виждат като най-прекрасния, най-чудесния, някакси в очите на другите да изглежда винаги едно-две нива по-нагоре. И това му е много трудно. Трудно му е някакси да може да си признае слабости, да може да си признае грешки, да може да си признае някои неща, които си е наумил, че не иска да показва пред другите. Все едно лице има в обществото и друго лице има, когато си е насаме със себе си вкъщи или го познават, да речем, семейството му, най-близките му хора. Но определено в живота му ще се случи така, че ще се наложи по някакъв начин, пак казвам, да се промени по трудния начин, и то заради това, че ще изпита страх пак от това как ще го видят в другите хора, в обкръжението му. Това ще е нещо, което ще го постави, бих казала, в някаква неудобна ситуация ще има, в която така, общо взето, ще си даде сметка, че не е направил нещо както трябва и ще види, че хората отстрани не го приемат добре това. И тогава ще разбере, че всъщност това лице, което показва, и това, което е той, може би не се харесва толкова, колкото на него му се иска, и това ще е причината, която всъщност ще го задейства той да направи някаква промяна. Но няма да стане скоро, имайте това предвид. Като подскоро, сега за всеки е различно преди ситуацията, в която се намирате, от колко време сте заедно и така нататък, но айде да речем, че скоро визирам между 1 и 3 месеца. Не бих казала, че тук ще има някакво подобрение на отношенията в положителен смисъл. По-скоро и посока. По-скоро ще продължават за момента да са такива, каквито ги познавате. Да речем, че най-много, ако нямате в момента контакт, то със сигурност ще има някаква среща, ще се видите или ще се чуете, ще си пишете, но все още няма да вървите в посока на сериозни отношения. Това е, което излезе. Надявам се да е било от полза. Благодаря ви, че бяхме заедно, и до скоро!